Керамоти пред една разкошна вила. Това е вила Фотини, която е с 3 спални и може да побере до 8 човека. Това е дворът на вилата. В същия имот има още 2 апартамента, на първия и на втория етаж. Това прави мястото едно прекрасно място за настаняване на много голяма група от приятели или семейства. Нека да се качим на верандата на вилата. Както виждате, верандата е много голяма, с градинска мебел, където може да се настаните цялата компания и да се наслаждавате на разходително кафе, коктейл, обяд или вечеря. Барбекюто може да приготвяте на него всичко, което ви е необходимо. Едно прекрасно и тихо място за почивка. И нека влезем навътре. Здравейте, влизаме навътре във вилата и вратата ни отвежда в едно голямо помещение, което съчетава хол с 2 дивана за сядане, телевизор, камина и обзавеждане в традиционен гръцки стил. Това е кухнята, която е напълно оборудвана с всичко необходимо за приготвяне и сервиране на храна. Тук имате голяма готварска печка, микроволнова, кана за топла вода, кафе-машина за филтър кафе. А тук ще намерите посудата, необходима за сервиране на храната. Както виждате, чаши, чини, има много голям хладилник с фризер. Продължаваме към спалните на вилата и качвайки се по тези стълбички, първото помещение отдясно е банята. Една много широка, чиста баня, светла с душ кабина, тоалетна и пералня. По коридорчето продължаваме, стигаме до първата спалня, зелената спалня с 2 легла. Едното е голямо двойно легло, другото е единично. Другата спалня, розовата спалня, е с едно голямо двойно легло, идеална за 2 човека и гардероб. И третата спалня. Е в големия хол. Той е таванен климатик и охлажда цялата къща.